До края на тази година се очаква да приключат част от ремонтните дейности в мията в града. Почти завършен е интериорът в храма, декорацията по стените и дървените части. Разкрити са и са окончателно завършени следописната окраса по купола, по обходната галерия. В момента се работи фриза, който е под парапета на обходната галерия. Сменят се прозорците, витражите, всички компрометирани части на мазилките, на стенописната окраса, по полихромираната дървесина, богато орнаментираните дървени тавани на емпорията също се реставрират. Те са вече готови почти на 100%. Любомир Воденичаров добави още, че първите проучвания на този обект са започнали през 2004 година с разкриване на оригиналната окраса, която е била залечена, силно разрушена или замазана и пребоядисана. През 2009 година е извършено препокриване с уловна ламарина на големият купол. От 2016 година се работи за цялостната реставрация на молитвеният храм и за стопанската част, но сега усилията са насочени върху основната сграда. 13 400 туристи са посетили комплекс създатели на Българската държава до края на месец юли тази година. Около 10 900 от тях са българи, съобщиха от общинското предприятие по туризъм. Ръста фактически на българските туристи е с около 140 души повече, а тези на чужденците около 138 души по-малко. Но все още има време. Август месец не е приключил, освен това предстои един много топъл и интензивен месец, говоря за септември, така че до края на годината най-вероятно броя на туристите ще бъде също а, много по-голям. Монументът, разположен на територията на природен парк Шуменско плато, е и предпочитано място за сватбени тържества. През тази година повече двойки са избрали да сключат граждански брак в ритуалната зала на информационния център. Само за този месец, например, Август имаме около 30 записани сватби. Теодора Димитрова добави, че се очакват топли месеци и до края на годината броят на туристите и сватбите ще се увеличи повече от 286 000 лева са приходите от нощувки в Шуменска област през юни или с 26 на 100 повече в сравнение с същия месец на 2017 година. В региона туристи посрещат 61 хотела, мотела, хижи и къщи за гости с над 10 легла. Броят на стаите в тях е 747, а на леглата 1550. В сравнение с юни 2017 година броят на местата за настаняване в област Шумен се увеличават с 3,4%. 4%, а броят на леглата в тях намалява с 6,3%. През юни такива са функционирали в 8 от 10-те общини. Над 5300 души са пренощували в Шуменска област, като 771 от тях са чужденци. Статистиката отчита ръст в сравнение с миналата година, както в броя на хората пренощували в региона, така и в броя на реализираните нощувки. През юни 2018 година 41,4% от всички чужденци пренощували в Шуменско са граждани на страни членки на Европейския съюз, а 30,9% са от други европейски държави. Най-голям е броят на пренощувалите лица от Турция 16,1%. Следват граждани на Израел, Украина, Германия, Румъния, САЩ и Обединеното кралство. Общата заетост на леглата в местата за настаняване през юни в областта е 16,5%, като в хотелите тя е 18,5 на 100, а в другите места за настаняване 11,3%. На 6 сигнала са реагирали противопожарните екипи в Шуменска област през последното денонощие. Около 9 часа вчера огнеборците се отзовали на сигнал за горяща туристическа бутилка в дворна улица Шипка във Върбица. След намесата им пожарът е загасен. Малко преди 12 часа екип на службата в Каолиново бил изпратен по сигнал за горящи две дървета по пътя между селата Пет Могили и Векилски. Загасенето им са използвани 200 литра вода. В 18.40 часа в пожарната е получено съобщение за разцепен клон на дърво на улица Патриархи в Тими и в Нови пазар. Клонът е отрязан и отстранен. Около 20 часа шуменски екип гасил огорящи сухи треви и храсти в землището на село Ивански. Използвани са 3000 литра вода. Малко преди полунощ спасителите оказали съдействие на шуменец за отключване на входната врата на апартамент на четвъртия етаж в блок на улица Северна. Служител на пожарната е влязал чрез штурмова стълба от жилище на петия етаж.